Ей, бастуни, в това видео ще ви науча как се прави chair freeze, само в трички лесни стъпки. Стъпка номер едно е да можем да направим turtle freeze. Така че, моля ви, ако не сте изгледали видеото за turtle freeze, вижте видеото за Turtle Freeze и си припомнете как се да става. Но стъпка номер едно си е Turtle Freeze-че. Ей, това ви е стъпка номер едно. Кратичко припомням. Ръката трябва да е с лакът поставен между пъпа и края на тялото някъде. Някой да слага по-навътре, други по-навън. Другата ръка се слага е така на земята и вдигаме краката в земята. От земята. Не ги вдигаме в земята. Стъпка номер 2. Това ви е най-ключовата част. Това ви е 90% от chair freeze. Стъпка номер 1. Turtle freeze. И стъпка номер 1 е едно усукване на тялото назад. Като при това усукване и главата остава на земята, и краката стъпват на земята здраво на цял крак. И се опитаме да останем стабилни. Става по ето този начин. Стъпка 1, стъпка 2, докосваме и главата. И усукваме. Стъпваме с единия. Усукваме. Продължаваме да усукваме. Стъпваме и с другия. И след това се опитваме да застанем в тази позичка. Както виждате, стоя на главата си, не много ниско на ухото си. Нито пък супер извита и така отгоре, стоя си на страничната част от главата. И идеята е да се опитам да запазя баланс в тази позичка. Това е стъпка номер 2. Това е надясно. Ето как изглежда и наляво. Хоп. На мен дори наляво ми е по-удобно да правя chair freeze. И идеята е да се научим да си постоим така. Да усетим малко как е в тази позичка и да се научим така комфортничко да си стоим. Това не е 90% от chair freeze. И стъпка номер 3 е вече да си вземем какъвто искаме chair freeze. Тоест да издокараме самия фриз. Най-популярният е chair freeze, в който си стъпвам на задния си крак, а другият е с глезен върху коляното. И става така. Стъпка 1. Стъпка 2. Глава и два крака. Стъпка 3. Хоп. И ръка на кръста. Това е най-популярният chair freeze. Има и chair freeze, който правят хората ето така, например. Има и chair freeze, който го правят ето така. Но този го определям като труден вариант. И така. Надясно изглежда по същия начин, макар че ми е по-дискомфортната страна. Хоп! Не забравяме главата, че е на земята. Обръщането. Ръката на кръста. И поставяме ей така. Това ви е chair freeze в три лесни стъпки. Много готин фриз за снимки. Бързо човек може да стане в него и като танцува. Много е удобен, може да се забие за много време. Така че страхотен фриз и много добра основа. Добре, бастуни. Това беше урока ви по chair freeze. Натиснете лайк, бутона за абонамент, там камбанката, прибейте я, споделете това видео с приятели, за да могат и те да научат как се прави chair freeze, защото сам човек, само за туалетната, както знаете, много по-готино е заедно да го направите в някаква хореография, отколкото да си го можеш само ти за себе си и да не даваш на другите. Окей. Не забравяйте, че аз съм и аниматор на рождени дни, а и на всякакви представления, така че ако сте организатор на събития или ако сте просто човек, който иска да ме викне на своя рожден ден, може да се свържете с мен. И аз ще дойда да се раздам и да дам всичко от себе си да направя
вашето представление, супер готино изживяване. Чао, чао и ще се видим в следващия урок.